Вашата Direct Shift трансмисия, позната като DSG, е проектирана за да ви осигури неусетни смени на предавките, но се нуждае от редовна смяна на маслото, за да работи икономично и ефективно, препоръчват от DAS Auto Service. Ако маслото на скоростната кутия е замърсено, то може да увреди други компоненти на трансмисията и да повлияе на работата й. Замърсеното масло може да доведе и до прегряване на кутията или до изпичане на съединителя, което ще причини проблеми в превключването, загуба на мощност и дефекти в трансмисията. Маслото трябва да бъде сменяно спрямо предписаните от Volkswagen интервали или ако изглежда мръсно или прегряло. При смяната на маслото ние проверяваме затечове, източваме маслото, сменяме масления филтър и зареждаме ново масло, отговарящо на стандартите на Volkswagen. Когато сменяте вашето масло на 60 000 км и разчитате на оригинални консумативи, можете да бъдете сигурни, че то ще защитава вашата кутия и че ще избегнете риска от сериозна повреда. Редовната смяна на маслото ще ви позволи също да разчитате на гаранцията при евентуални бъдещи ремонти за всички части по трансмисията.